Средната стойност на нивото на радиационния фон за областта и конкретно за територията на град Враца е 0,12 микросиверта за час. Няма регистрирани отклонения от нормата, заявиха от областния информационно-координационен център, които следят нивото постоянно. Радиацията е в нормата 0,10 микросиверта. Мерим я на всеки 6 часа. На всеки 6 часа? Да. Постъпват ли сигнали при вас от притеснени хора? Интересуват ли се да разберат? Значи за сега имаме 2 сигнала от притеснени възрастни жени, но всичко е в нормата. Няма проблем. Днес по молба на екипа на телевизия Враца уредът за замерване беше изнесен навън, за да могат да бъдат заснети замерените от него стойности на радиационния фон през сградата на областната управа. Няма отклонения, това е факт. Нивото се замерва регулярно не само тук в центъра, но и на още 3 места в града. Никъде не са отчетени стойности над допустимото, дори са под средните нива. Подобни замервания се правят на територията на всяка една община в областта. Дори нивото на радиационния фон да се увеличи с 0,001 от средната стойност, уредът ще сигнализира един път с червената лампа, втори път звуково. Подобни сигнализации не е имало.